Матурата по български език и литература започна в 8 часа сутринта. Зрелостниците обаче трябваше да бъдат в класните стаи половин час по-рано. В финансово-стопанската гимназия в Хасково на изпита дойдоха 127 ученици. Всички те се молеха за едно – да се справят. Вчера цял ден съм чел, надявам всичко да мине наред, да се справим, да се падне добро произведение, лесно записане и успех на всички други, които държат изпит днес. Какво да е много искате да ви се падне? Ботев. Предъзнявате ли се? Не особено. Готови ли сте за това? Мисля, че да. Кой любимият ви автор? Христо Смирненски. Мога сме напрегнати. Надяваме се да се справим. Успешно. Какво искате да ви се падне? Ами надявам се на Ботев. Учениците тук са разпределени в 10 зали. Те са по един начин. За да не преписват, ги пазят по двама квестори. Навсякъде има и видеонаблюдение. След като бъде изтеглен изпитния вариант, ще бъде качен в една система, откъдето ние, под мое наблюдение, ще бъде разпечатан и предаден точно в брой толкова, колкото са зрелостниците в залата. Ни повече, ни по-малко. И продължава колко време? Продължава 60 минути първа модул, 60 минути втора модул, 120 минути третия модул, като за ученици със специални образователни потребности, модулите са с по 30 минути увеличение, но ние нямаме за този държавен зрелостен изпит ученици с специални образователни потребности. Изпитният вариант за матурата бе изтеглен измежду 11 милиона комбинации рано сутринта от журналисти в Министерството на образованието и науката. Той съдържа 41 въпроса, като последният от тях е темата по литература. Падна се Елин Пелин. Реалност и измислица в разказа Косачи. Повечето от учениците бяха доволни. Темата беше хубава, защото бях се подготвила точно за тази. И беше лесно, като тя наистина не беше толкова трудно. И цялата матура не беше толкова трудна. Очаквахме нещо по-сложничко. Изключително лесна. Темата? Как ви се стори? Добре, приятно. Аз лично харесвам Елин Пелин много. Лесна беше матурата, очаквах нещо по-трудно. Но се справих. Мисля, че очакваме вече резултатите. Каква оценка очаквате да има? Поне 5. За матурата по български език в Хасковска област бяха допуснати 1631 абитуриенти. 48 от тях обаче не се явиха. Те ще имат тази възможност на есен. Резултатите от изпита трябва да излязат най-късно до 13 юни. Вторият държавен зрелостен изпит по избираем предмет е на 23 май.